Компанията е пазарен лидер както в Великобритания, така и в останалите международни територии, в които оперира. William Hill има над 16 000 служители и повече от 10 локации, където се намират офисите на компанията по света. Някои от тях са Лондон, Гибралтар, Малта, София, разбира се, Лас Вегас. Стилът на менеджмент в William Hill е такъв, че стремежът да развиваме компанията се препокрива с стремежът да развиваме хората, които работят тук, защото в крайна сметка ти трябва да се чувстваш добре на едно работно място, за да можеш да вършиш и работата си до целия си потенциал. Според мен William Hill е фирма, която има най-големия авторитет в Европа и в Великобритания, и според мен е една от най-развитите букмекерски контори и тя дава наистина възможност за развитие на своите служители. Няколко месеца след като постъпих в компанията, имах възможност да се преместя в отдел ключови клиенти и 4 години по-късно успешно кандидатствах за позицията на оперативен менеджер, която и в момента заемам. Perché da quando sono qui ho imparato, ho appreso un nuovo modo di gestire sia la mia vita che il lavoro, perché ci sono molte regole qui da rispettare, è una compagnia molto seria, una grande compagnia e mi trovo benissimo e riesco a gestire meglio la mia vita, a organizzarla anche piena di procedure da seguire, qui quindi c'è molto da studiare e da apprendere, ti fa crescere come persona, sia dentro che fuori nella vita in generale. Колкото и да е хубава някоя работа, ако не се чувстваш добре на място, няма как да я вършиш добре, така че това наистина е нещо много важно и то го има. Всеки е добре дошъл да дава своите идеи. Имаме много примери, в които на пръв поглед някакви малки предложения, малки идеи, предложени от някой, докато върши своята ежедневна работа, биват имплементирани и по този начин помагат и улесняват работата на всички ни. Харесваме това, че хората общуват помежду си свободно, независимо каква позиция вземат. И наистина се научаваш как да общуваш качествено, не просто да кажеш нещо, а да намериш път към всеки човек. Предоставяме и възможности за кариерно развитие, както вертикално, така и хоризонтално. Свидетели сме на израстването на наши колеги от фронтлайн роли до менеджерски позиции в момента. Ако всъщност доста добре се справиш с своята работа, със сигурност ще видят, че си добър агент и ще ти дадат възможност за по-нататъчно развитие, както и се случило при мен. Много от нас William Hill е като втори дом. Ние прекарваме тук доста голяма част от ежедневието си. И лично аз смятам, че обстановката, която ни заобикаля и хората, с които работим, са най-ценното нещо, което можем да намерим на едно работно място. Срещнах и всеки ден общувам с много приятели, което прави идването на работа за мен удоволствие. William Hill ми кара да се чувствам добре това, че съм в сигурност, че няма да ми изоставят, когато имам, примерно, изпит в университета или някакви други обстоятелства, т.е. винаги мислят за теб. Desde el principio, cuando llegué aquí, me sentí bastante bien y bastante acogido. También conocí a mucha gente, hice nuevos amigos. Y hombre, eso es importante si estás en un país extranjero. Sobre todo, pues eso te da más confianza y más comodidad estar aquí. Luego también aquí en William Hill pues he tenido la oportunidad de por decirlo de algún modo, oler, ver una gran empresa desde dentro y sentirme que haciendo lo que hago pues formo parte de este gran proyecto, por decirlo de esa forma. Възнаграждението, което предлагаме, е изключително конкурентно. Офиса ни в София се намира на много комуникативна локация и сме осигурили удобни и просторни работни помещения и много кътове за почивка и отдих на нашите колеги.